Лили, каква е спецификата на бизнеса в говорейки за центрове за изнесени услуги? Има два типа центрове за изнесени услуги. В единия случай центърът за изнесени услуги е част от самата организация. В този случай определена функция бива локирана на определено място, като по този начин от една страна се спестяват разходи, от друга страна позволява да бъде обучен и набран персонал, който да осигурява максимално качество на услугата, която бива предоставена във всички останали звена в тази група от дружество. В другия случай говорим за центрове за изнесени услуги, които нямат нищо общо юридически с организацията, изнасяща услугите, или така наречените аутсорсинг центрове. Обичайно това са или кол-центрове, или са центрове, които разработват софтуер, или са центрове за логистични услуги. Всяка една услуга, която би могла да бъде отделена от дружеството и изнесена. Първата стъпка я прави работодателя като инвестиция. Инвестицията от страна на служителя е следствие. Зависи отново от културата и от кадрите, които са били подбрани. В много случаи още в процеса на подбор на персонал, за да задържат най-добрите кадри, работодателите предлагат кариерно развитие, предлагат и обучение и това се знае още на фаза интервю. В другия случай обаче имаме кадри, които вече са набрани, имаме едни прекрасни екипи и хора, които са амбициозни и искат да продължат да се развиват. И ако не им бъде дадена тази възможност, те биха си тръгнали. В този случай стъпката е по-скоро от тяхна страна, защото те информират работодателя си каква насока искат да се развият, какво обучение би представлявало интерес и би било ценно за тях. Как се случва тази култура? Тя идва на готово или се отглежда? В практиката съм виждала различни варианти. В много случаи интересното е, че културата на организацията много зависи от мениджмънта на тази организация. Има няколко възможни хипотези, защото това е така. Тази, която аз лично предпочитам е, че хората, включая менеджерите, интуитивно търсят самишленици, търсят служители, които имат техните възгледи, тяхната ценностна система, било то дори тяхната мотивация. И по този начин те изграждат един екип, който има общи цели с тях самите. Културата, която мениджмънта налага, и културата на самите менеджери. По това мнение, кога говорим за текучество в един такъв център за изнесени услуги? Кога казваме, че има текучество? Кога казваме, че има текучество? Когато персоналът се задържа в този център под една година. Това, независимо колко са млади служителите, независимо дали са студенти, които продължават обучението си или не, говори, че има проблем в екипа, говори, че има проблем, може би, в цялостната концепция на този център. Веднага визирам кол-центровете като цяло. В много от кол-центровете текучеството е много голямо. И има едно много погрешно схващане, когато става въпрос за изнесени звена и аутсорсинг на услуги, че това е нещо нормално. Не. В никакъв случай това не е нормално. Независимо, че обикновено служителите като целева група са студенти, за да се поддържа ниска цена на услугата. Колко много струва на работодателя да подготви едни добри служители? Това е един много труден въпрос, бих казала, защото много зависи от сферата. Но в случай, че говорим за високо квалифициран труд, може да се наложи един работодател да инвестира години, за да има в крайна сметка един краен продукт, един служител, който е много добре квалифициран, който има много добре изградени soft skills, може много добре да комуникира с клиенти и партньори и във всеки един момент той да бъде адекватен на ситуацията, в която се намира. Това отнема в много случаи години. Аз искам да ти благодаря за интересния разговор и за наистина полезните съвети, които се базират единствено и само на твоя опит, който е изключително ценен. Благодаря ти. Благодаря много за поканата.